наблюдаваме представянето на Кон Нелбо, собственост на Момчил Милушев от град София. Аплодирайте Кон Нелбо! Браво! Браво! Да подкрепим Кон Нелбо с аплодисменти. Браво! Браво! В момента на терена Кон Нелбо, собственост на Момчил Милушев. Пред него да се готви Мартин Боев с Кон Буби. Подкрепете Кон Нелбо с аплодисменти. Браво! Браво! 2 минути остават до изтичане на времето, а не чуваме вашите аплодисменти. Подкрепете Кон Нелбо. Браво! Браво да се жури по-бо! По-бо плъка! Айде! Айде, бе! Айде, бе! Браво! Браво! Не чуваме вашите аплодисменти за Кон Нелбо. Една минута остава до изтичане на времето. Аплодирайте Кон Нелбо. Подбитка. Тебе кажем на то да се качи горе, ще и да обяснява. Чао, ще имате достатъчно време.